Тържеството започна пред сградата на Младежкия дом в Белоградчик с изпълнение на духовия оркестър и издигане на националния флаг. Панихида в памет на загиналите за освобождението на България и Белоградчик бе отслужена от свещено иконом Рафаил, архиерейски наместник на белоградчишката духовна околия. Понякъдови дни и зловещи нощи свети патриарх Евтимий разбрал, че въпреки отбраната престолният Търноград ще падне. Духовният отец на българите повикал най-добрия майстор Лаяр и му заръчал: направи ми една камбана, която да пее с душата на България. Как да направя тази камбана? Попитал майсторът. Светейшият патриарх му рекал да разтопи метала, после донесъл една обектяла книга, целунал я и просълзен хвърлил горящата лава. В тази книга била написана историята на България. Слово по случай националния празник на страната, 3 март, произнесе кметът на община Белоградчик Борис Николов. На този ден, преди 145 години, се подписва Сан-Стефанския мирен договор. Нашето последно велико събрание определя 90 години този ден и за национален празник. Всички ние сме свидетели на политически спорове дали това е най-великият ден в нашата история или не. Поколенията на там ще доказват това дали е така. Но тази дата, този договор дава началото на българския възход, на българщината. За първи път имаме едно такова силно изразено единение на българския народ, който проявява високо чувство на патриотизъм, на себеотдаване и на създаване на нашата нова държавна република България сега. На този ден, освен че честваме това начало на нашата свобода, дългоочаквана свобода, това е денят, в който всички ние прекланяме глави и изказваме нашата признателност на хилядите загинали българи и чужди войни. Присъстващите бяха поздравени и от председателя на местния парламент в града под скалите Боян Минков. На този ден се пожелаваме чувството на дълг и любов към годината да не престава да пробужда умовете ни, за да съхраняваме, обогатяваме и предаваме на поколенията всичко стойностно и смислено, което ни прави свободни и горди българи, творци на своята собствена съдба. За нас 3 март 1878 година е въплъщение на едно начало, възкресение на един народ, който близо 500 години е без своя политическа и духовна свобода. Народ, чиято висока самобитна култура е подложена на унищожение. Възражда се една държава, която отново заема своето място на картата на Европа. След официалната церемония започна празнична програма с участието на ученици от детския комплекс в Белоградчик и мъжки камерен хор към Народно читалище Развитие 1893 година. Загребал от пръста ти свята сили и на легенда станал знак, когато от умана си посичал в шепата на лявата ръка държало орехче едно момиче и с него то загинало така. Тя не могла на своя момък той орехче да подари по нея, защото идвал на батах погрома, започвало баташкото клане. Момичето зарили тайно в гроба и с камъни затрупали го те, до орехчето да не стига обич, да не расте. В тържествения концерт за националния празник деца изпълниха патриотични стихове и песни, представен бе български фолклор от Школата за народни танци и изпълнение на мажоретния състав с ръководител Зорница Иванова.